И он я там ще го наскокна. Между другото съм Soul Warrior на мида. Чуш му. Мисля, че те чува. Не, това не е сериозно. В смисъл, аз абсолютно всеки ден не Той. Убихте ми втори, да? Unfortunate. Ляво ми има нещо. Беше кашон. Излъга. Без така, бе. Ба, видях какво се случва в агарта, между другото имам някакъв пинк и видях какво се случва в агарта. Какво? Знам си, че толкова беше оттам. Аз също че не дали ще го пара там. This will be gone again, baby, for the first time. Окей. Ебать. Примерно, служи го просто. Обаче... Той сега като ни е по пътя, а сега това няма ли да тролне малко? Защото трябва да го заобикаляме някак си. Дай от тук накъдето съм аз. Аз викам насам. Вярвам, че на парк няма да мърда. Слушай сега какво ще направим. Някой от вас ще ме хване, ме хвърли нататък към другия ленч и ще се състезаваме с кой ще го... или аз. А? Не, освен задното да го таковаме. Дали ще можем на задна? Задната предавка е най-силната. Я дърпай задната. Да го разкрачим малко. Дърпай. Крис. Guys. Дават ми бакшот. Помощ! Мане, за нищо не ме възвайте. I got it. What do you mean I got it? I got it. Нека да видим. Момчето ще се сготви. Ние реално имаме чекпоинт май. Така че не е край на света. Сигурно ще ни трябва. Май ти трябва малко помощ.
Как се прави снимка в Steam? Никакъв шанс. Нашия защо не го бива? То това ще се... Freezing the lane. Буквално. What? 180, 181, 181, 181, 181, 181, 181, 176, 181, 81, 190, 191, 193, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20... One side. О, какво направихме? Holy fuck. Излизам от смок и скачам в смок. Holy fuck, брате. Убиваш го. Не знам къде е, ако това е там. Не, Апс. да го пуснем това. Ааа! Какво же получих? Чаша. Не съм. Кой ми иска топките? Този ми ги иска. I meet. I meet! You meet? Me too! Me too, meet! Me too! Той аз. Идвам аз. Астри! Ми той. I have a gun next to you. Карат лока, който е мок. What? Това не е вярно. Аз съм Това убеден, може и че... да е вярно. О, майко мила, какъв бъли хол типнах в този човек. Мисля,